Повече сол тури, за да видя по-солен по-хубаво. Добре, айде. Я турувам сол. Айде. Сега ти дам. Значи свободно ще прави лека каша. Айде, туриш малкичко. Айде, деба ти бе, сол. Любите, не става много, да не става много редко, ти трябва да додаваме Доста. Айде бе, не съби геси да са разчине. Айде, може леко да ги ставаме. Те малко трябва. Това не е печка, може да съм наша. Ще ги така лева. Ще каже ли леко нещо? Много са хубави. Значи, Изрежени. производите ферментирани стахари, ги ставаме да се печат на температура 220 степени. Печени са 15 до 20 минути и додатък на швел. Самородната е добра каша. Добро. Чакай, аз дек да сте. Я от тази страна. Значи, ти ми кажу, какво добра. Се прави редка каша, секунда се брашно, посто, 30 сол и абстрактно се става на секоя и се враќа да се пече. Може. Не, показваме него. Не, това е чисто. Ето си чисто. Това не е по-бързо. Горе и раз. Ставаш повече по-лови. Има, не? За има. Ама не искам да капа. Ти го стисна, после само по-бързо отили се. Тук не. Добро.